Ето как бих се научил да залагам на спорт, ако започвах от нулата. За контекст, издържам се от залози от 10 години. Изкарал съм над 250 000 евро и продължавам да изкарам всеки месец и да помагам на хиляди хора да го правят също. Допуснах много грешки, които ще ти спестя с това видео. В началото играех само на събития, които смятам, че ще се случат. Например, очаквам Левски да победи и играя победа на Левски. Но не ме интересува коефициента. Очаквам над 2,5 гола в мача на Ливърпул, защото и миналите мачове са имали по 5 гола и залагам. Сега въобще не ми пука какво ще се случи в матча. Интересуваме само и единствено коефициента, който са дали букмейкерите. Дали е правилен или грешен. Защото, както знаеш добре клишето, всичко е математика. Звучи сложно, но сега ще видиш, че хич не е. Да кажем, че вероятността за валежи утре е 80%. Срещу човек и ти предлага 100 евро, ако утре вали. А ако не вали, ти му даваш 100 евро. Коефициенти това е релевантно на 2, защото удвояваш залога при печалба. Ще се възползваш ли от този залог? Аз лично, може би преди нямаше, но сега 100 пъти ще се възползвам. И дори утре да не вали, аз знам, че съм направил правилния избор. Защото коефициентът за това събитие, който ми се предлага е 2, което е 50% шанс. А реалният е 80%. 80% означава, че ако съм играл 100 пъти този залог, 80 пъти ще вали и ще спечеля 8000 евро, 20 пъти няма да вали и ще загубя 2000 евро. Те заслужава ли си? Факт е, че утре може да не вали, но не ми пука, защото дългосрочно ще печеля. Иначе, връщайки с на коефициенти, 80% шанс е равен на 1 делено на 0.8, 1.25 коефициент. А пичът ти предлага 100 евро печалба и 100 евро загуба, което казахме, че е 2 коефициент. Това е залог на сгрешен коефициент. Урокът, който не знаех, когато започвах, е, че не трябва да ти пука какво ще стане в матча и дали правиш добри сделки, т.е. сгрешени коефициенти. Защото дори да загубиш 5-10 залога подред, играйки сгрешени коефициенти, винаги ще печелиш дългосрочен план. Като започвах, играех само прави колонки, защото първо потенциалната ми печалба беше по-голяма, второ играех с по 5-10 лева и не си струваше да залагам на сингъл и трето, емоцията при печалба беше в пъти по-голяма спрямо сингъл. Разбира се, това е първото нещо, което не бих правил, ако сега започвам. Но защо? Защото всеки добавен матч, шансовете ти да спечелиш драстично намаляват. Естествено, винаги ми бягаше по един матч и се чудех как това е възможно. Но причината е, че и всеки добавен матч, шансът да не излезе един става все по-висок. Да говорейки за клонки, ще ти покажа как всъщност букмейкерите печелят. Урок, който разбрах твърде късно. Представи си, че ти пускаш вода и тя минава през един филтър, който задържа 5% и остава 95%. Този филтър е комисионът, маржът на букмейкър. Ако добавиш още един филтър, който задържа още 5%, остава 95 по 95% е равно на 90%. Тоест вече 10% от водата ти я няма. А с 3 филтъра 86%. Добавяйки залози в клонка, маржът се увеличава. А играйки сингли, маржът си остава 5% на всеки залог. Вече мисля, че разбра защо основните донори на букмейкерите са играещите прави клонки. 95% от прихода на букмейкерите са от тях. И ако някой ти казва, че печели с клонки, просто не си вой статистика и помни само печалбите. Друго нещо, което правих в началото е да играя само на мачовете по телевизията. Естествено, защото тях гледах, тях разбирах, а и да имаш залог на Ливърпул е в пъти по-интересно от да играеш на някой мач от Мароко, нали така? Всеки обича да залага на това, което гледа. Но ако искаш да изкарваш пари от залози, няма да стане на големи мачове. Вече споделих, че трябва да играеш на сгрешени коефициенти, а не на това, което очакваш да стане. Сгрешени коефициенти на Шампионска лига трудно ще намериш, защото там всичко е публично. Информацията за състави, тактики, стратегии, решения на треньорите, минали събития, статистика и така нататък. Тоест букмейкерите са изчислили вероятностите перфектно със своите тежки алгоритми. И за бай пеше остава да пие една бира, след като пак загуби. Това, което бих променил, ако започвам сега, е да се фокусирам върху нещо, което публиката не следи толкова, като баскетбол и волейбол в България. Или пък футбол Б група, или фалове за играчи на висшата лига. По-нисък пазар, но със сигурност не и голове на Шампионска лига, победител във висшата лига и така нататък. А колко обожавах Мартин Георги. След всяка загуба отвоявах залога, докато не спечеля. Например, играя 10 лева, губя, после 20 лева, пак губя и после 40 лева. Печеля. Така имам 40 лева спечелени, аз съм загубил 30. Тоест винаги чистите ти печалба в края е равна на първия залог, в случая 10 лева. Впоследствие осъзнах, че това е подобно и на преследването на загуби, т.е. емоционалното залагане, увеличаването на парите или залозите, когато губим. И двете имат едно общо. Винаги в един момент губиш всичко. Защото колкото и добър да си, най-великия залагаш, все имаш дълги губещи серии и банката няма да ти стигне и ще изгубиш всичко. При първи залог от 10 евро на Мартин Гел и 10 поредни губещи залога, 11-тият ти трябва да е 10 000 евро. А да не говорим, ако серията продължи. Какво бих променил, ако започвам сега? Избирам си залог спрямо парите, които имам за залози. Например, имам 100 евро и бих играл всеки залог с 5 евро. Без значение дали губя, дали съм останал с 50 евро и съм качил до 200 евро, докато не станат 500, ще играя с 5 евро. След това ще увелича на 10 евро. Търпението е ключово. Петият лош навик, който имах, е да не знам какво се случва. Карвам пари, изкарвам, игра в друг букмейкър, пункт
И в един момент си казах, аз печеля ли изобщо или просто си мисля така. Представиш, че си в гората и малко пред теб става пожар. Ти не знаеш и продължаваш да вървиш. Малко след това го виждаш и хукваш да бягаш надясно. Но пожарът е стигнал и до там. А сега си представиш, че си хеликоптер над гората. Ще виждаш перфектно пожарът къде е, нали? Този зум аут ти го дава воденето на статистика. Така ще знаеш печелиш ли или губиш. Колко процента от всички заложени пари печелиш? Ще можеш да филтрираш как се представяш по лиги, по пазари и така нататък. Кой ще те прави по-добър? За целта отново припомням. Трябва да играеш всеки залог с еднаква сума. И не прави извод на под 100 залога. Защото това е твърде малка бройка и може късметът да участва в изкривяването на резултати. Но при по-голяма бройка от 150-200 залога, например, късметът се изравнява. Добър и лош. И имаш справедливи резултати, които реално отразяват дали си печеливш или не. Знайки това, ще елиминираш емоцията от губещите или печеливши серии, защото те са просто малка част от играта. Следващото нещо, което бих променил, са букмейкерите. Преди харесвах само Bet365 и играех само там, защото има всяка лига, всеки пазар. Но осъзнах, че на много лиги WinBet дават по-добри коефициенти. PounceBet пък си партнираха с Испания и имаха по-добри коефициенти на испанските. А коефициентите са цените, на които правим сделка. Ако взимаш на ниски цени, ще си на далавера, нали? В случая ниските цени са като високите коефициенти. Играйки в няколко букмейкера, ти постигаш няколко неща. Първо, увеличаваш дългосрочната ти печалба с 20%. Второ, забавяш лимитирането. И трето, виждаш много повече възможности. Бетано, например, по едно време бяха объркали имената на южноамериканските отбори и като играеш залог и загубиш, им пишеш, че е сгрешено името и ти го войдват, т.е. връщат ти парите. Така няма шанс за загуба. Хора в нашия Дискорд се възползваха доста от този бъг. Във всеки букмейкър има различни възможности, бонуси и така нататък, защото да взимат пазарен дял, те предлагат различни неща, различни коефициенти за различни таргет аудитории. Ако започвам сега с 100 евро, бих си вкарал по 30-35 евро в Bet365, Betano и WinBet. В началото често търсих краткия път, казиното, началния бонус, атрактивната оферта от букмейкъра, уредените матчове, обещанията за големи печалби от типстери. Всички тези неща са пълен букук. Не можеш да спечелиш от казиното. Ако вземеш началния бонус и печелиш, ще те лимитират и няма да можеш да ги превъртиш или изтеглиш парите. Колкото по-атрактивна офертата, толкова повече малки буквички има с нея. Уредените матчове не са в интернет. Обещанията за големи печалби или флексове в Instagram са измама. Честно да ти кажа, в сферата на спортните залози съм от над 10 години. Пробвал съм арбитражи, извличане на бонуси от букмейкерите, софтуери за залагане и всякакви други стратегии. И съм убеден коя е най-добрата стратегия, в която винаги ще работи. Това е стойностното залагане. Или това да играеш на сгрешени коефициенти. Не случайно собствениците на Брайтън и Брентфорд във висшата лига станали мултимилионери с нея. Аз също съм изкарал много пари и продължавам, но заставам с лицето си и зад услугата ми с абсолютно прозрачна статистика на всички изпратени залози от екипа ми в Telegram. А защо продавам прогнози, като изкарвам пари с тях? Естествено, защото така изкарвам още повече, но и защото помагаме на хиляди хора да си правят по една заплата на месец. В най-силните им месеци съм изкарвал повече пари от техни залози, отколкото заплата. В момента банката ми е над 4000 лева вече. Почнах с около 800-900 лева, нещо такова беше, и до момента в банката има между 3500 и 4000. До сега за тези 4 месеца съм изкарал може би 4 средни заплати тук за България, което е невероятно. Значи започнах с 2000 лева. Първия месец ги направих 3700 лева. Оставям линк за каналите в описанието на видеото.